Здравейте, приятели на българската природа и любители на водните растения. Започвам от пампаската трева, поради това, че тя в момента цъфти и е със своята красота. Водните лилии вече започнаха да покафеняват, почнаха да пожълтяват листата и само определени цветове, ето сега ще ви покажа, продължават да цъфтат и да ни радват. Ето, в момента виждате, цъфтежа продължава, но не е толкова силен. Големината на водните лилии намалява. Ето, продължават да се цъфтат, да ни радват, но вече е друго. Така, ето, кафеви листа, жълти листа и водните лилии вече по-рядко продължават да цъфтат. Но самата пампаска трева, която отивам на нея в момента, продължава да ни зарежда с положителна енергия със своя цъфтеж. Сега ще ви покажа. Много. Това са ни нашите пампаски треви. Ето, пампаската трева си е организиране на водното езеро. Красота. Височина около метър и половина. Със своя цъфтеж те ни зарежда. Рибите продължават да се движат, но ето, в момента ще ви покажа. Цъфтежа продължава, но листата вече са жълто-кафеви. И завършваме на тази жълта, прекрасно жълта водна лилия. Благодаря ви за отделеното време. До нови срещи. С вас беше Дойчин Владимиров, управител на ферма за водни лилии, град Плевен.